Представям ти сър Дейвид Атенбаро, велик английски естествоизпитател, телевизионен журналист и природозащитник. Наскоро той засне вероятно последния си филм «Един живот на нашата планета». В него 94-годишният Атенбаро проследява промените, настъпили в света през последните 7 десетилетия, годините на неговата активна кариера. Изводите му са нерадостни. Само в рамките на един човешки живот планетата се е доближила до шестото масово измиране на видове по-бързо, отколкото в предишните няколко столетия. Ако за достигането на предишното масово измиране на видове са били нужни стотици хилядолетия, за да достигнем случващото се в момента, са ни трябвали само столетия. Ако полярните ледове се стопят и тропическите гори на Амазонка изчезнат, казва Атенбаро, климатът на Земята ще се промени безвъзвратно, при това не в наша полза. Какво е решението според него? Трябва да възстановим биоразнообразието, да помогнем на бедните страни да се измъкнат от бедността, да контролираме неконтролируемия растеж на населението. Природата трябва да си поеме въздух. Натискът, който оказваме върху околната среда, става все по-голям. Той се проявява по всякакви начини. Ето, например, готино е да имаш храна, дрехи, техника, мебели и всякакви джаджи, нали така? Естествено, че е хубаво, но често суровините, необходими за производството им, идват на цената на разрушаването на цели хабитати. Самите индустрии използват супер много енергия и са големи замърсители. Огромното по мащабите си земеделие, нужно за изхранването на рекордното население на Земята, е отговорно за катастрофалното намаление на биоразнообразието, а животновътството за нарастването на въглеродните емисии. Голям принос за последното имат и автомобилният транспорт и туризмът, или по-скоро свръхтуризмът. Каквито и естествени колебания да отчита климатът на планетата, вече няма съмнение, че температурните промени под влияние на човешката дейност от последните стотина години са трайни, а може би и необратими. Въпросът е защо се случва всичко това и какво можем да направим, за да намалим влиянието си върху планетата, или с други думи, да намалим отпечатъка си. Ами на първо място, случва се, защото ни има. В продължение на 10 000 години, след последния ледников период, населението на Земята е малобройно. Само че в последните 1000 години и особено в последните 100, гледай какво става. Населението расте с невиждани темпове. През 500-та година от новата ера на Земята има едва около 300 милиона души. През 1750-та година, точно преди индустриалната революция, човечеството все още наброява под 1 милиард. Истинският растеж идва през 19-ти и особено 20-ти век, за да стигнем днешната точка, в която населението на Земята достигна почти 8 милиарда. 8 милиарда! Кажи речи, населението на планетата е нараснало с 7 милиарда души за има-няма 300 години. Този растеж се дължи на два паралелни феномена. Нарастването на раждаемостта и намаляването на смъртността. Всъщност, това означава истински прогрес. И двата феномена са възможни благодарение на научния, технологичния и социален напредък, който позволява изхранването на все по-големи групи хора. Влияние оказва и елиминирането на инфекциозните болести чрез масови вакцинации и подобреното здравеопазване, което удължава живота на стотици милиони. Ресурсите на планетата обаче, макар и да са възобновяеми, не са безкрайни. Когато човешкото население на Земята е било малобройно и се е възпроизвеждало в устойчиви рамки, натискът върху планетата е бил незначителен. Днес обаче сме наистина много като брой, а ситуацията се усложнява допълнително от бурното повишаване на потреблението. От една страна това е добре. Имаш избор, имаш какво да си купиш, имаш свои вещи, техника и прочие. Иронично, това, че напоследък живеем по-добре и можем да си позволим повече, допринася много за надвисналата екологична катастрофа и изчерпването на ресурсите на Земята. До тук най-доброто решение на проблема, до което човечеството е достигнало, се нарича устойчиво развитие. Веднага обяснявам. Устойчивото развитие е способността на хората да задоволяват належащите си нужди и да си осигуряват нужните блага, без да пречат на екосистемите на планетата да се възстановяват. В идеалния случай това би трябвало да доведе до стабилен и безкраен кръговрат на човешкия живот, като естествена част от природата, без от това да страдат нито хората, нито околната им среда. Така това, което отнемаме от планетата днес, не би застрашило способността на бъдещите поколения хора също да живеят добре. Устойчивото развитие от една страна включва борба с проблеми, свързани с околната среда, като климатичните промени, деградацията на екосистемите и намаляването на биоразнообразието. От друга, то означава борба и с проблеми, свързани с човешкото развитие, като бедността, неравенството и лошото управление.
приложението на тези идеи обаче е все още в зародиш. Човешката индустрия продължава да се базира основно на въглеродни източници. Все още замърсяваме световния океан с пластмаса, а земеделието и животновътството ни са от индустриален, не щадящ природата тип. Добрата новина е, че нещата се променят, и то бързо, а заедно с тях и нагласите на хората. Въпросите на устойчивото развитие не могат да бъдат решени на парче, а искат глобален подход и повсеместно приложение. Един вид, положението изглежда така. Мислете глобално, действайте локално. С други думи, всичко започва от личната отговорност, но с мисъл за голямата цел – за цялата Земя. Ето ти, правиш всичко възможно да щадиш природата, като пестиш енергия и вода, събираш отпадъците разделно, рециклираш старите си дрехи, не си купуваш всеки ден по 100 неща, които абсолютно не ти трябват. Ако всички от твоя квартал го правят, после всички в твоя град, всички в държавата и накрая всички 8 милиарда души правят като теб, ефектът ще е огромен. Тоест, твоята малка стъпка води до огромен ефект. Не си спестявай малката стъпка. И обратното, ако 8 милиарда души си кажат, какво пак толкова, една празна пластмасова бутилка съм хвърлил на земята и голяма работа, тогава ще имаш 8 милиарда пластмасови бутилки, замърсяващи природата. Или, я си представи, че всичките тези 8 милиарда души кажат, ми ние не искаме пластмасови бутилки, а само такива за многократна употреба. Накратко, докато ние търсим пластмаса, индустрията ще ни я предлага. Едно е сигурно, животът на планетата няма да продължи както обикновено и до голяма степен от нас зависи в каква посока ще поемем. Добрата новина е, че нагласите на хората постепенно се променят, особено на твоето поколение. Всъщност, ние много разчитаме на твоето поколение. Не защото не сме направили нищо, напротив, ние направихме много. Но сега си ти наред. Могъществото и ресурса на твоето поколение е това, което ще спаси света. Всъщност нормално, защото никой не иска да наследи планета, неспособна да се възстановява и да поддържа жизнените си системи. Да те поставят пред свършен факт и да ти кажат, упс, ами ние сбъркахме, ама това е положението. Оправяйте се както можете. Така че не губи надежда. Стандартите на Европейския съюз по отношение на околната среда се развиват от десетилетия и са едни от най-високите в света. Законодателството на Евросъюза в областта на околната среда възлиза на над 500 директиви, регламенти и решения. Отвъд тях тези решения са решения на проблеми. Тези екологични стандарти имат потенциала бавно, но сигурно да трансформират европейската икономика в посока на устойчивото развитие. За финал ти предлагам да осъдите с класа каква промяна може да направите във вашето училище, за да позволите на природата да си поеме въздух. Какво може да направите вие лично и какво може да направи училището като институция. И след като вземете решението, просто го изпълнете. Заедно.